Започна раздаването на хранителни продукти, финансирани от Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. От общо 309 временни пункта за раздаване на хранителни помощи в страната, 8 са в област Кърджали. Днес ние зареждаме временния пункт в Крумовград, който е предпоследен, и остава за зареждане временния пункт в Черноочене. До този момент са стартирали работа временните пунктове в Кърджали, Джебел, Ардино, Чорбаджийско, Кирково и Момчилград. Най-голямата правоимаща група са хората, получили енергийни помощи за отоплителен сезон 2019-2020 година. Следвани от родителите, получили еднократна помощ за първокласник през миналата година, и други уязвими групи. 9203 бенефициенти, като различното в сравнение с минали години е, че този път бенефициентите са разделени в две групи. Едната е хора, които в състава си имат, семейството се състои от един или двама членове, и другата група, която е по-малката, е хора, които, чието семейство се състои от трима и повече членове. 8019 са лицата, които ще получат от така наречените малки пакети. 1184 са имащите право на по-голям брой продукти. И едните, и другите включват 15 основни вида трайни храни. Броя на продуктите е един и същ, но количествата, които са сложени в пакетите, е различно. В по-големите пакети броя на опаковките е 43 и съответно килограмите са 27. А в броя на по-малките пакети опаковките са 23 и съответно килограмите са около 17. Ако лицето е включено на едно основание в списъка, т.е. ако има второкласник и е получил енергийни помощи, той получава веднъж помощта, а не и за второкласника, и за енергийните помощи. Като цяло, Кърджали е областта с най-висок процент на раздаваемост в страната. Ние раздаваме над 95% от правоимащите лица, така че от една страна това е хубаво, от друга страна показва и нивото на бедност в нашия регион. Сред тях най-голям брой правоимащи са в община Кърджали – 2985. Крайният срок за раздаване на хранителните помощи е 15 ноември.